кучето ти и мотора ти на платно. И ако вече не се сетихте, да, кучето ще кара мотор. Фона ще е свеж, с много зеленина. Не знам защо всички си мислят, че рисувам само капибари, понякога рисувам немски овчарки на мотори. А интересното в тази картина е, че AI ми помогна за композицията. Козината на тази немска овчарка изглежда се едно носи яке. Нека го направим рокерско. Изпратих на клиентката 4 картинки и тя си избра тази. Аз, разбира се, я направих още по-яка в мой стил. Кучето е много сладко и детайлно. Сега да оправяме мотора. Тук вече се водих по снимката, която ми изпрати. Ами като цяло това е за мотора. Сега да оправим фона. Небето никога не се получава с първия слой. И та-да! Да изпратим на клиента и да я видим лакирана. И ето го отново вдъхновението и крайния резултат. Това всъщност беше гениална идея, защото така и клиента доби представа какъв ще е крайния продукт и също много ви хареса. Ползвах картинката единствено за вдъхновение. Напишете ме дали ви е харесало. Много е кют! Благодаря за гледането, последвайте ме и чао!